има неща в живота, които нямат цена. Да паркираш на тротуара, да минеш на червено, да минеш на червено втори път. Мене може да ме изконтролира от тук нататък обществото. Здравейте, на вело лесно спрели. Абе, ние не мога да разберем, че трябва да бъдем добри един към друга дяда. Сега няма земна сила, която да ме накара да мина на червено. Клип на шофьор минаваш на червен светофар, това е автомобилът на баскетболния треньор Тити Папазов. Ти трябва да го чувстваш, бе. Това е магия.